Giulietta, Peter, Radoslav, Nesterina, които извършват тази благодарствена служба, нека тя и бъде спасени, дърви възможен, който беше влагал, дърви молитва нашата Троица, Пресвета Мария, и е бъде съпричеството на всички Твои светители. Карахме един за друг с още едно момче и докато се обърнах, че чух някакви гуми. Докато се обърнах и той ни вече ни помета. Това и... къде се случва? На пътя за Ресалет. На пътя за Ресалет? За Воя. Вие се прибирате от Ресалет с колелета и си карате, доколкото разбрах, как ще трябва в дясно. Да. Докато се обърнахме, да чуя вие ми какво става и той вече ни беше помел. Видяхте ли преди това колата или не видяхте? Преди това видяхме, само за малко. Преди това, в смисъл, докато се обърнахме, иначе не сме виждали преди това. А той човек, който ви е блъснал, познавате ли го? Не. Той откъде? От пети квартал. От пети квартал. Ага. Казвате ли ви кой беше? Казах. Как се казва той? Ганчо. Ганчо от пети квартал. Ага. Млад ли е, стар ли? Млад. Млад. На колко години е според теб? 20 няколко. 20 няколко години. Ага. А тест за алкохол взели ли съм? Взели съм. И каква е пробата? Отрицателна. Отрицателна. Ага. Значи той ви бусна, замина и ви остави на пътя. Да. И после какво се случи? Помогнаха и други хора. Намериха ви на пътя? Да, други хора ни помогнаха. Обадиха се... Закараха с кола, другото момче си нека. Най-напред ви закарах в нашата болница, така? Mm-hmm. Там оказаха ли ви помощ на време? Да. А линейката, вие когато дойде линейката, вие в съзнание ли бяхте? Аз бях с... Това помощката дозашиха в Плевен, бе. В Плевен, ма дозашиха, ма. Това помощ, превръзка и бит превръзка и толкова. Иначе, аз помощ. Ме ма закараха с друга кола, аз не съм бил, когато линейката дошла с другото момче. А другото момче? То беше в безсъзнание. То беше в безсъзнание. Значи, да разбирам, че и него са го закарали най-напред в нашата болница. Mm-hmm. И след това са ви транспортирали до Плевенската болница. Да, с линейки. И там, общо взето, екипа бързо ли се справи? И там не беше кой знае какво... В смисъл, чакането много ли беше? Да. Чакът значи имаше си чакане в Плевенската болница? Да. Колко време прекарахте болницата? Аз прекарах 12 часа през нощта, другото момче е още 2-3 дни. Не исках да го оставя даже за една нощ след ПТП. Това в болницата? В болницата. В Плевенската? Същата, окръжно. Кой го взе това решение? Главният ли лекар там? Главен лекар не точно. Дежурният лекар, който е на спешната помощ, след като беше взел дежурство от друг, една жена беше, не ги знам името, не искам и да го знам, не ми е работа. И те прецениха, че не са за... Така каза, въз основа на направените прегледи, на скенери, на рентген и така нататък. Другото момче, айде то лежат, него не искаха да го задържат, поне за първата нощ. Както и да няма значение. Знаеш, искам да ви попитам, дадоха ли ви някакви документи за здравословното състояние на момчето? Взели сме всичко. Какво пише в тях? Прочетвате ли ви? Не мога да ви кажа това в момента, защото те документи са... Няма как да ви кажа това в момента. Документи въз основа на... На травмите, които са травмите, да, получени. И така. Добре. Сега какво следва от тук нататък? Ще има ли следствие, съд? Какво ви казах? Води се до знание. Води се до знание. Държавата си... Все пак е заведено, все пак е ПТП. Да. Значи всичко отива на прокурор. Най-вероятно. До съдебно производство, прокуратура. Най-вероятно. Най-вероятно. Момчето в кое училище учи? Завърши тази. За моя племенник става. Да, да. Завърши. Абитуриант. Да. И в кое училището? Професионална гимназия по хранителни технологии. А другото момче? В гимназия. Тук в нашата гимназия. Ага. В кой клас е той? И той завърши там. И той завършил. Значи двама абитуриенти, а вие от Ресалет сте ходили някъде да се къпете, да почивате? Не, ние бяхме на Врачанския лагер. Моля? Бяхме на Врачанския лагер. На Врачанския лагер сте ходили? Да. Завършихме там. Неделя към 5 часа. Така.
Чух линейката, ама не знаеш, че става на въпрос за моето дете. И след това ми се обади майката на другото момче вече от болницата. И каза, ела, че децата са ни блъснати. И аз в първия момент само това попитах дали са живи, защото всеки родител така естествено да попита живи ли са ни децата. И тя каза, живи са, тръгвай веднага и отидах там. Вече докторите са... грижаха за тях, превързваха ги. И през това време даже бяха извикали линейка от Плевен, че трябваше да заминем за Плевен, че тук не работи скенера. И това е с няколко думи. Неприятно. Грижи, тревоги и така. Добре, че са останали живи, това е най-важното. Вече не знам, държавата там и каквото има следствие, правосъдие, да се погрижи за това нещо и всеки да си носи отговорност. А вие отидохте ли с тях в Плевен? Да, да. Ходихме с децата в Плевен. Минахме на там всички процедури, на скенер. Разбрах, че сте си заплатили. Ами, казаха, че такъв е реда на болницата и правилата и срещу 95 лева трябваше да си платят. Дадоха ли касова бележка? Касова бележка, да. Да, плюс документи. А четохте ли за какви оползни рани става въпрос? Документа прочетохте ли, който написаха докторите? Не, не съм чела нищо. Не сте чели нищо? Не. А другото дете? Другото дете остана в болница. А него... нас ни изписа още същата вечер, защото казах, че така преценяват, че сме за домашно лечение. Всичко, което е трябвало направено и така. Вие се съгласихте? Ами, имах ли избор? Аз попитах, не може ли само за същата вечер да остане детето, понеже съм чула, че при такива ПТП поне за една нощ се остава под лекарско наблюдение. Не съм лекар, ама... А имахте ли някакви опасения, че може да е нещо по-сериозно като увреждане след катастрофата? Еми да, аз се страхувах и затова настоявах най-вече да минем на скенер. А след като беше прегледан на скенера, Теодор? Да, мина какво успокоих, макар че... Показаха ли ви снимката? Да, да, снимката е в нас. А, снимката е във вас? В нас е, да. Ренген, там всички други... Човека, който го е блъснал, познавате ли го? Не. Не го познават. А знаете ли откъде? Чух, че е от пети квартал. Други подробности не знам, само това, което и до тука. И с каква кола е станало инцидент? Пак така съм чула и нямам доказателства, нито знам нещо повече. Чух, че някаква кола BMW. Друго не знам. Извикаха ли ви от следствените органи да дадете някаква информация? Значи казаха детето като се оправи, тук като мина една седмица и като почувства, че може да даде указания да го заведе. Да даде. Иначе още същия ден в полицията, не в полицията, в болница, идва някакъв полицай. Той попита там с няколко думи детето какво се случва, какво помни. Той имаше така, нали, моменти, които му се губят, не всичко знаеше. И това беше. Друго не мога да кажа. Да разбирам, че след инцидента, никой от, да кажем, от полицаите, от катаджиите не ви е потърсил. У нас никой не е идвал. Изобщо никой не ви е потърсил, никой не ви се обадил. Не. А казаха ли ви поне, че шофьорът е бил задържан или не ви казаха? Значи аз съм... Това откъде научите тази информация, ми е много интересно. Коя информация? Ами за шофьора. Чух го, нали знаете, че града ни е малък и всеки коментира. Значи на мене лично никой нищо ми не е казал. Чула съм го от странични хора. Mm-hmm. Най-напред научихте информацията от странични хора. Те ви казаха, един шофьор там на завоя... Те ми казаха... На пътя за Ресалет към Червен бряг. Не е застигнал децата. Да, и ги е помел. Помел ги е, подминал ги е. Да. И след което там няколко часа по-късно, не кога е станало, да, се е предал. Да, се е предал. Да. И
по тяхна информация, нали, от полицията, той не бил употребил алкохол. Вие вярвате ли това нещо? Не мога да кажа, защото то си има там хора, които отговарят за тая работа, и аз и да коментираме излишно, защото не съм сигурна какво да коментирам. Че човек е сгазил много точки от закона, най-напред се движил с несъобразена скорост. След това е извършил неправилна маневра. Това означава, че той ги е изпреварил неправилно. За да ги засече и да ги помете, нали така? Сигурно е така. И още по-тежкото, което е, той не е останал на място да помогне. Нали да им окаже съдействие. А по най-така безотговорни и брутален начин си е заминал. Аз не знам съда как ще реагира и прокуратурата. И аз не знам, и затова не мога и да. Но да случая ще го следиме отблизо. Да, случая ще го следиме отблизо, даже когато започне делото, молбата ми е да ни се обадите и ще дойдем да отразиме как нашата прокуратура и съд си вършат работата. И какви решения взимат в такива случаи. Защото тези деца можеха да не бъдат. Да, точно. Да ги оставим да си свършат работата, да видим. А как взехте това решение да направите курбан за децата? А как го взехме, Лени? Всичко, нали, да вече наред, това взех решение, защото преди 3 месеца, както знаете, е починал баща му и само лоши неща ни се случват, и реках да дойдем тук вече за здраве всичко да нареди, така. Дано да бъде за здраве и за него, и за неговото приятелче. Да. И изобщо за семействата, които малко или много са засегнати по един или друг начин. Ами какво да ви кажа, те са били абитуриенти наскоро. Да. Как мина бала им? Ами всичко беше добре. Добре са си вкарали децата. Лошото, че сега малко ще се поизмъчат, че си загубят лекто, докато се възстановят и така. Ама да се надяваме, че вече лошото е минало и всеки ще си понесе заслуженото и така.